Здравейте, приятели! В следващото видео ще ви разкажа за едно прекрасно зимно приключение до хижа Иван Вазов в Рила планина, което включва изкачване на върховете Кабул и Отовица. По време на видеото ще споделя с вас информация и снимки от самия преход. Как се стига, колко време отнема, каква екипировка ви е нужна и какво да носите със себе си. Също така ще ви разкажа малко и за самата хижа Иван Вазов и защо трябва да я посетите. И така, нека започнем с това как се стига до хижата. Има, разбира се, различни начини да се стигне до хижа Иван Вазов, като в днешното видео ще опиша маршрута, започващ от местността Зелени Преслав. Лятно време с автомобил може да се стигне до самия паркинг на Зелени Преслав, а зимно време колите може да се оставят на уширение от главния път, продължаващ към лифта за Рилските езера. Има табелка за хижа Скакавица и отбивка в дясно, която трябва да хванете. След около 10 минути стигате и до самия Зелени Преслав, с почивната станция и хубава и голяма поляна отпред. Тук е удобен момент за последни приготовления по екипировката, както и да свалите ненужните дрехи след кратката загрявка преди това. Продължавайки напред през поляната, стигате до ново разклонение. Едното е за хижа Скакавица, а нашата пътека е вдясно за към връх Кабул. Следва се зелената маркировка, която е и лятната. Това обаче не бива да ви плаши, защото пътеката е изцяло през гората и не е лавиноопасна. Наклонът обаче е значителен, така че се подгответе за едно стабилно и стръмно изкачване. След около час преход в гората, лека по лека гледките започват да се откриват, излизайки от горския пояс и навлизайки в по-откритите пространства. При дълбок и мек сняг тук е подходящ момент да сложите снегоходките, за да можете да продължите безпроблемно прехода и с наслада към откриващите се гледки и върхове. А съвсем скоро те са в изобилие. Назъбените върхове на Мальовица и Ловница се очертават ясно, а в далечината може да видите мечити Мусала. Наистина спиращ дъха пейзаж, караш ни да бъдем горди с природата и величествените планини, които нашата държава има. Продължавайки да се изкачваме нагоре, след още около час стигаме и до първата панорамна гледка на очертаващото се предизвикателство – връх Кабул. Удобен момент да свалим раниците и да се полюбуваме на 360 градусовата гледка, която се открива. Също така, тук човек може да се подкрепи с храна, вода или чай, спрямо предпочитанията, за да събере сили за същинската атака към върха. От панорамната площадка се тръгва надясно и все нагоре по склона, който изглежда някак безкраен и сливащ се с хоризонта. При хубаво време обаче пътят се изминава някак по-леко, а контраста синьо небе и бели склонове галят окото и успокояват съзнанието. Великата Рилска пустиня, както е написал и писателя Иван Вазов. След около час и половина-два, в зависимост от темпото, най-сетне стигаме и връх Кабул, който пък ни открива една нова страна на Рила планина, невиждана до сега по пътя. Самият връх е с височина 2531 метра и представлява внушителен масив, а в най-високата му точка е на широка и равна поляна, като тя е обозначена с голяма пирамида от натрупани камъни. Върхът е свързан и с стара легенда. Кабул значи съгласявам се. Легендата разправя за една млада мома, която е била преследвана и настигната от турците на този връх. Тази мома е била смела. Тя се е изправила срещу гонителите си, а те са насочили срещу нея оръжията си. Спряла ги с ръка и казала Кабул, което значи съгласявам се. Турците са спряли, а момата с един скок се хвърля от височината в пропаста и така турците не са могли да я поробят. От тогава върхът носи това име. След кратка и заслужена почивка е време приключението да продължи с следващото предизвикателство, а именно Отовишки връх, който се вижда в далечината. Първата част от прехода е по изцяло равен терен с прекрасни гледки от всички страни, като след около час и 15 минути се стига до подножието на върха. А от тук следва и същинското изкачване.
При зимни условия е необходимо да смените снегоходките с котки, защото изкачването е кратко, но доста стръмно. Препоръчително е да се движите бавно и да напредвате постепенно, като ако сте по-голяма група, е хубаво да спазвате дистанция помежду си. По време на самото изкачване отново се разкриват страхотни гледки, но бъдете внимателни преди последния участък. Там наклона е много стръмен и при по-мек сняг може да е доста коварен. Изкачването до върха отнема около 40 минути, като след положените усилия следва и наградата. Гледки и безкрай, докъдето ти стигат очите, от 2696 метра надморска височина. След заслужената почивка на върха следва и последния етап от прехода, а именно до хижа Иван Вазов. Хижа Иван Вазов е разположена на 2300 метра надморска височина, като освен най-високата е и една от най-отдалечените планински хижи в България. Преходът от върха до хижата отнема около час, като в зависимост от времето можете да видите и залеза на слънцето по време на слизането. Макар своята относителна откъснатост, хижата е доста добре стъпанисвана и предлага добри условия. Вечер се пали камина, има достатъчно чай, храна и алкохолни напитки, като домашно вино и известната бира местно производство. Хижа Иван Вазов е една от най-интересните и нестандартни хижи в България, повлияна от различни култури, религии и философии. Постоянно се правят подобрения в условията и си струва човек да я посети поне веднъж в живота. Както заради това, което е в хижата, така и заради това, което е извън нея. Не по-малко интересен е и хижарят през зимата, Гьорък, който е наполовина финландец и свири на гайда. За любителите на този музикален инструмент, комбинацията от планина, въздух и музика може да доведе до еуфория, като някои хора дори се впускат на хорото с снегоходките на тях. И както всяко хубаво нещо, и това си има своя край. Време е да кажем довиждане на хижата и да се отправим обратно по пътя към дома. Има различни опции за прибиране, като ние избрахме този път, минаващ през раздела, подножието на връх Харамията и стигащ до лифта на Рилски езера. Тук бих искал да обърна внимание, че както вероятно знаете, условията в планината рязко се променят и човек трябва да е достатъчно добре подготвен. В района падат значителни мъгли, които могат сериозно да затруднят ориентацията и придвижването. Винаги тръгвайте добре екипирани и подготвени съобразно условията. Благодаря ви, че отделихте време за това видео и се надявам да е било полезно за вас. Ако искате да следите и бъдещи приключения и пътувания, можете да се абонирате за канала.